През изминалата година библиотеката в Горна Оряховица отчита около 1600 читатели, 500 от тях деца. Най-възрастният читател е на 95 години, а най-малкият на 4 години. Горна Оряховица е град с много четящи хора, с много читатели. Ние сме една библиотека с 150 годишна история. Поминали сме през много неща в нашата история. Масови мероприятия, представения на читатели. Така че, нали, най-важното беше да се запази здравето, когато работим в тези условия. Един от дългогодишните читатели на библиотеката е Йордан. За него четенето е едно от основните му занимания, още повече по време на пандемия. Обичам да чета, без книга и вестник не мога да. Трябва да имам нещо за четене, иначе се чудя какво да правя. През изминалата година много от читателите предпочитат да вземат повече книги за вкъщи, но по думите на библиотекарите се усеща липсата на живият контакт и разговорите за книги. Това, което липсва в тази обстановка на карантина е, че нашите читатели са свикнали да коментираме новите заглавия, кое е интересно. А пък сега малко ограничаваме времето за престой, но трябва да излезем от тази ситуация. Общинската библиотека непрекъснато обогатява своят фонд, за да отговори на нуждите на своите читатели. Към 1 януари тази година тя притежава фонд от 106 388 библиотечни документа.